Парадът на талантите се провежда в 4 града на страната – Велико Търново, Пловди, Варна и София. Най-добрите, класирани от журито, ще участват в специален гала-концерт през месец декември. Този гала-концерт ще бъде на първенците от всички проведени конкурси до тогава и ще се проведе в София, отново тук в тази прекрасна зала, през месец декември. В концерта във военния клуб се представиха 26 състава с над 130 участника. В конкурса няма ограничения на възрастта. Затова в демонстрацията на таланти възможности мериха както хлапета, така и отдавнашни пенсионери. А и критериите на журито бяха различни. Първо трябва да уважим желанието и тази сърцатост на хората да се занимават с изкуство в тези времена, като си има предвид, че във военните клубове дейностите са доста затруднени по една или по друга причина. Най-важното нещо е, че те имат желание, имат ентусиазъм. В никакъв случай няма да поставя на първо място високопрофесионални изисквания. Освен изявата на талантите към програмата, паралелно се провеждат още два конкурса. Единият е фотоконкурс на тема Между два свята, мира и войната и литературен конкурс на тема Новият Йовков. За последния срокът на прием на творби е удължен до 10 ноември.